Лъвската грива е ядлива и медицинска гъба с дълга история на употреба в традиционната китайска и японска медицина. Тя се отличава със своите уникални шиповидни израстъци и предлага разнообразие от здравословни ползи. Ето някои любопитни факти и ползи от лъвската грива. Уникален външен вид. Лъвската грива има бели или кремави шипове, които се спускат като водопад, давайки и вид на лъвска грива или таралеж. Кулинарно приложение. Тази гъба има деликатен вкус, често сравняван с омар или раци, и се използва в разнообразни рецепти, включително супи и задушени ястия. Имуномодулиращи свойства. В традиционната китайска медицина лъвската грива е използвана за укрепване на имунната система и повишаване на общото здраве. Нарастваща популярност. С засилен интерес към функционалните храни и адаптогените, лъвската грива става все по-популярна като хранителна добавка и съставка в хранителни продукти. Ползи за здравето. Подобрение на когнитивната функция. Изследвания показват, че лъвската грива може да стимулира растежа на нервите и да подобри паметта и концентрацията. Гъбата съдържа съединения като хериценони и еринацини, които подпомагат синтеза на нервен растежен фактор, NZF, важен за мозъчната функция. Поддържане на нервната система, благодарение на своите невропротективни свойства, лъвската грива може да помогне за регенерацията на нервната тъкан и за предпазване от неврологични заболявания, като болестта на Алцхаймер и деменция. Подпомагане на храносмилателната система. Лъвската грива може да подобри здравето на храносмилателната система чрез защита на стомашната лигавица и облегчаване на симптомите на гастрит и язви. Антиоксидантни свойства. Тази гъба има силно изразени антиоксидантни свойства, които могат да помогнат за намаляване на възпаленията и за защита на клетките от оксидативен стрес. Имуномодулиращи ефекти. Лъвската грива съдържа полизахариди и бета-глюкани, които могат да подпомогнат имунната система и да подобрят отговора на тялото към инфекции и заболявания. Намаляване на тревожността и депресията. Някои изследвания предполагат, че лъвската грива може да помогне за облегчаване на симптомите на тревожност и депресия, вероятно чрез модулиране на невротрансмитерите и поддържане на здравето на мозъка. Подобряване на сърдечно-съдовото здраве. Лъвската грива може да има положителен ефект върху сърдечно-съдовото здраве чрез подобряване на липидния профил и намаляване на риска от сърдечни заболявания.